А, живо. Ели малко бе образен, не? Той е живо сега. Живо, той трябва да е. Чакай, че това Там да спомня. иначе лети доста спокойно. Трябва да пробваш примерно това положение на клапите. Ти можеш ли индивидуални клапите да направиш? Трябва да само няма. Не мога. Много добре трябва. На колко пауър? Не го засила и много, Бояне. Те му влияят много. Защото само с оборотите ги завивам, иначе не става. Е, това е добре. На колко пауър е? 50%, а под 50%. Внимателно с претоварванията, че отдолу не му сложихме тиксо. Само отгоре. Абе лети сам, това е, друго не знам. Без ръчките да се пипат. Двигател работи ли? Двигател има ли? Само да го намеря къде е. На тихи обороти. Съвсем тихи. Той просто едвам се рее. Значи е стабилен по центровка. Смисъл, Стабилен? оборотите на двигателите не му влияе. Той се запазва. Той само с моторите. Добре, че ги раздалечихме, дед викаш ти. Да, това ако не го беше направено. Просто така си завива прекрасно. Паси. Вирва да снимах. Има ли стойност да намалява висота? Не, планира, просто лети абсолютно нивелира. На втори път се надявам това номер да не го правя. Я му дай 10 за да видим как. Но само с мотори. Не, той си има и добър на камера. Ти си ги леко миксирал май завоя с... Моторите ли? Не знам, но това не е лоша идея да ти кажа. Мога да загуби мощност обаче, така като го завиваш. Да просто се движи с някаква ултра ниска скорост. Значи, че е устойчиво скорост. Значи, пакело му е голямо за тази тежест. Трябва да е по-тежък. Да, с това крило мога да летиме ние. Трябва да е по-тежък, за да може да лети с по-голяма скорост. Няма да е малко скорост да има. Чакай да му свикна още малко. Не го претоварвайте още много. Ще свикнем, обаче
скорост. Той развива добре. Добре, голяма скорост, той въобще не го ръчка. Ти това, ако Ти го... не си му дал на максимум. Не, това е до 50%. Той не излита, не излетя между другото с доста ниско. Излетя без проблем, почти не пропадна. Аз просто го сетих кога се отлепва. Добре, бе, ама кацането как ще стане? Кацането ще е трудно. Трябва да го видиш, тук някъде голяма трева има ли? Докато не завали дъжд на кацане. После Ето, не трябва да му панат батериите. Вие сега имаш ли това, къде са му батериите? тези батерии, според мен, не трябва да лети. Знаеш колко амперчета са натечени в него? 6 батерии. Ти нямаш... Нямам, но знам 15 горе-долу. ампер час. Няма Кило и да ти половина. кажа Колко мора? Знам горе-долу. Той стана вече 10-12 минути. 7. 8, айде. Килин обаче не знам как ще му влияят по скорост. Например, на колко не засилиш, какво ще направи? Ако младеш оборот повече, Няма тикс отдолу, ние винаги го гледаме по средата, като го държиме, но то му трябва нещо, което отдолу да го държи, да не се разцепи на две. И сега е само на карбоновите пръчици и тази предната конзолка, което... аз когато прави вираж, имам чувство, че прави вял обратно Ти с ми нагоре. прави. Как нещо плюс Трябваше отново да му сложиш. Еми, забрахме. 30% обороти. 30%. Просто... Ти сега, ако имаш тук скоростомер и висотомер и вариометър, да го гледаш, Имам, ама не са сложени. На електрониката си ще сложим и не. знаеш какво прави. Тук ние само гледаме горе. Но той сега си... Сега е хоризонтален. Вземане на оборота, Има ли възможност копите да ги вържим към левоните? ако отнемеш оборот, ще наведе ли нов? Да е Да устойчив стане по скорост. височина. А, то не имаме канали. Не, Ама това е, не, примерно е устойчив скорост. Отнемеш оборот, той трябва да... че аз го изгубих къде е, бе? А, видя го къде. Ще давам отбойна миксация, за да се върне. Елевон плюс обратен двигател. Иска да кажеш, че... Има много голяма палатка. Нищо много. да прави на кони, бе. Значи сега в момента е с почти отнети двигатели. Да, той въобще не се чува. Отнети, обаче... На нула всъщност те са отнети. Да, единият е спрял. Виждаш ли? Виждам. Добре, но той няма тенденция да навежда носа. Бе, не, бе, това е планер страхотен, бе. Плъзга жестоко, да. 5 кила чудо. 6-7. Просто лети перфектно. Страхотно лети. Грамотевиците ме притесняват. Няма страшно. Това няма да бъде. Малко дига носа, като го резнеш. Нормално е, така трябва да бъде. Като дадеш обороти, почва да му се обтича повече крилото и повишава подемната сила. Чакай, че го изгубих.